На 20 септември 2013 в 11 часа и 10 минути местно време приближаваме след 10 на 15 минутно ходене по Баба Ирче до Ана Руби Фолс, които се намират в северната част на Джорджия. Много красиви водопади. Сега точно излизаме тук на, силно казано, полянката, но на местото за наблюдение, където ще видим водопадите. Калянчо и мама са готови да зяпат, а ние ще ви покажем колко са високи и красиви водопади. Ето чак отгоре. И ето го и малкия Калянчо. Ехо! Кажи здрасти! Здрасти! Как си? Често! Слушаш ли? Да? С двете уши? Да? Добре! Ето я и мама Кеми. Снима с нейния iPhone.